Коста хора, аз съм дошъл и днес ще правя тъмбла в Енергода. Да, ето това ще бъде тъмблата. Ай, при тъмблата да покажа новия ни хум. Значи тук фулките, малко къски, фул наградници, фул бутуши, гащи и фул бутушки, фул брадвите и фул мечовете, които са много. Да, тук случайно объркахме. Сложихме вилджера спаунер и доайрам горе на спаунера. Стана бъркваница, ще го махнем скоро. Те са така вилджери, трябва да се махнат. Да, мисля, че това е. И така. Афакарум. Е така. Така, нека преминем към томболата. Значи томболата е това. Ето това е томболата. Значи това е първия победител, про 4 ще бъде. Случайно, сега каквото хванах взех. Ще го сменя после. Така не с... това е. Про 4 фулка. 24 голданки. Така. Фул меч. Без кнолбак, един с кнолбак и една фул брадочка. Ето го втория победител. Да. Е тази фулка. Фул брадочка с Efficient 4 обаче. Не с 5. И фул меч. Ендър перли и 2 лега. Тук има 3. И това са брои от тези хейстки са броят от първия победител. И това е третия. Про 4 отново с един лек без меч. Може и да добавим някакъв меч. Защо не добавя някакви лъкчета? Така можеш и лък да добавя. Добре, ще променя малко. Перли много не ни трябват. Но тук ще сложа 2. И да, така ще направим томбулата. И да, това. Значи, тук фул локове и да. Тук може да сложим един меч, ама ще реша. Това е третия победител, значи така, това е томбулата, да запишете, пишете това. Запис ник в сървъра. И последното, което искам е Skype. Това искам от вас. Значи искам да харесате клипа, се абонирате. Мисля, че ще стигна на... на 100 абоната някъде там ще стигна томбулата. Та хора, това ще ми се да бъде от клипа. Надявам се да ви е харесала томбулата. Така, и чао!